sound of the police. Whoop, whoop. That's the sound of the... Здравейте, скъпи зрители! Аз съм Йордан Георгиев от централната медия на града и днес ще ви покажем типичния ден на един служител на реда в РПУ. Тук сме с господин Асан. Господине, бихте ли ни казали повече за вас и как решихте да станете част от полицейския състав и какво ви мотивира, каква е вашата история? Първо, здравейте на всички. Аз съм Асан Аджим, Chief of LSPD. Какво ме мотивира? Това ли ме питахте, господин Да. Йордан? Добре. Мотивира ме това, че на времето баща ми беше полицай. Беше в спецчаст, така да го кажа, за хората, които не разберат. И той ме надъха да стана полицай. Имаше някои обрати в живота ми, както някои близки мои хора знаят, но случи така, че да стана полицай. Да последвам стъпките на баща ми, за което съм много щастлив. И сега от това стана шеф на полицията. Чудесно, чудесно. Нещо повече, каква точно длъжност вземате сега? Вие сте шеф, сержант или нещо повече да ни кажете? Аз съм шеф на полицията, Chief of LSPD. Демек съм шеф на всеки един човек под моето бюро. Има и други шефове, които са директори, ама да, те са по-нататък. Разбирам. Очаквате ли увеличение на полицейското присъствие в определени райони? Да ни кажете повече, примерно може да ни споделите някои от ситуациите, които са се случили напоследък в града. Спокоен ли е града? Има ли престъпление или е по-тихо? Какво бихте ни казали повече? Да, за в момента събираме служители, но не в голям брой. За сигналите по града, за в момента града е по-спокоен. Малко сме потолили тази част. Няма толкова много престъпници и се надяваме така и да остане. Добре. Какви са основните приоритети на РПУ през последните, да кажем, седмица-две? Основните приоритети на полицията са следните. Всеки един полицай да бъде мил с гражданите, защото аз като преди да стана шеф на полиция съм виждал шефове, които не го гледат това, защото има някои полицаи, които, примерно да кажем, не са добре с нервите, така да се каже. И аз съм пробвал да го променя това нещо. Искам навсякъде полицайите да са с добро към гражданите, самите граждани да имат уважение към полицията, да знаят, че винаги може да им помогнем във всеки един аспект в рамките на закона. И да, това искам да се промени. Аз като шеф на полицията просто искам да се промени държанието към гражданите и държанието на гражданите върху нас. Това е чудесно. Как се оценява ефикасността на полицейската работа във вашето управление? За в момента полицейската работа е много добре. Надявам се така и да се остане. Постоянно се чут оперативки, обяснява се какво трябва да се направи, момчетата са добре тренирани, знаят какво да правят. В момента полицията е с много добри кадри, момчета са образовани, възпитани, знаят как как да го кажа, да потоляват сигналите, които отиват. Добре. И да. Добре, как бихте реагирал на сигнали за корупция или злоупотреба с власт сред вашите служители? Това провинение на полицейски служител такова провинение за сега не е имало. Надявам се да няма. Затова си има и такъв отдел. Казва се Internal Affairs. Този отдел разследва полицаи, следи ги. И да. За сега нямаме такива случаи. Надявам се да няма. Момчета ги познавам като... Всички ги приемам като мои брат. Чудесно, чудесно. Имате ли някакви бъдещи планови, които са по-мащабни, така да се каже? За в момента нямам. В момента се стремя полицията да върви към по-добро, защото все пак няма перфектна полиция. Винаги има спадове. Най-важното е всичко да бъде перфектно с полицията, защото ако няма полиция, няма и град.
Така е, така е. Как осъществявате взаимодействието между между районните инспектори? Тези, предполагам, че имате хора, които са на различни отдели от части от града. За да ни кажете нещо за патрулните екипи и разследващите, които са вашите колеги. Нещо повече да ни кажете? За разследващите това е секретна информация, само споделям, че има такива. Да. За другите отдели мога да кажа за шерифите. Шерифите са много добри полицаи, много начетени, умеят много и за в момента работим заедно. Работим в нашия Чудесно. град, когато има проблеми в Санди Шорс, тъй като самият техен отдел е в Санди Шорс, с това са и шерифи. Когато има проблеми при тях, ние отиваме при тях, когато има проблеми при нас, си идват при нас, но за в момента са повече към града. Да, разбирам. Лично за вас бихте ли казали нещо повече за себе си относно нали, на колко години сте, какво обичате да правите, нали, кое ви е любимото нещо, което ви движи и ви кара да продължавате да се борите с престъпността? Ами ще го кажа така. Както казах, мои близки знаят за моето минало, което не е много светощо. Иначе аз съм набор 00, демек съм на 26 години. Малко съм млад да бъда шеф на полицията, но съм се справил с това начинание, така да го кажа. Да. Значи да, какво обичам да правя? Ме попитахте. Да. Еми, какво обичам да правя? По принцип нямам много свободно време да правя това, което искам. Повече гледам над работата си, отколкото да се заем с моите лични взаимоотношения, така да се каже. Преди няколко години загубих жена си. Съжалявам, моите съболезнования. Мерси. Беше много хубаво момиче. Значи да, какво ме стреми? Да продължавам с престъпността, да пробвам да я потоля. Точно така. Ами да, жена ми почина заради престъпници, които заплашваха нея, заплашваха мен. И накрая взеха, че я убиха. И да. От тогава съм си казал, че няма да остане нито един престъпник в този град. Така, да ни запознаете с вашия приятел, който е до вас. Да. Той е един от най-добрите ми колеги, един от най-добрите ми приятели. Казвам се Асан Гилди се казва. С него се познаваме вече от 2-3 месеца. Просто много го обичам. Верен ли е? Как няма да е верен? Асан чуй! Я да кажа здрасти на хората. Браво! Браво! Добро момче! Добро момче! Айде на гърба. Да, мисля да разнеса малко из репилото, да видите за какво става въпрос. Добре, след вас. Разбира се. Айде. Тук по принцип, където бяхме, беше стаята за оперативки, тук се събираме с колегите и как да се каже, говорим за някои работи. Това е колегата Спирос Макрис. Чудесно, здравейте господине. Тук не е кухнята, тук си правим кафенца, хапваме, събираме се някой път, като някой е гладен и така. Чудесно. Продължаваме. Тук е лобито. От тук може да кажа, че нали, тук има една госпожа принцип, в момента тя нищо няма да сме сигурно се е прибрала. Може да повикате мен, може да повикате колегите, ако има нещо, някакъв въпрос, тук се чака, ако има за нещо да чакат хората. Да, и така, драги зрители, това е информацията. Тук, ако имате някакви оплаквания или искате да пуснете жалба, господина, както чухте, ви казва, че може тук да дойдете и да звънете на звънеца и ще дойде някой от дежурните господа и оттам може да искате дали жалба, дали някакъв вид помощ, може тук да се обърнете. Точно така. Дайте се пак да влизам в същността. Да. Където беше укрита. Така, сега тук отиваме малко по-навътре в полицията. Тук в тази лявата стая става малко по-интересно.
Така, Ого, тук се извършва Е. горе-долу цялата моя дейност. вау. Тук Внушаващо всеки страхотно. един компютър, значи всеки един колега си има боди камера. От тук аз мога да следя колегите по компютрите, мога да виждам цялата карта на нашия град Луцифер. Мгм. Виждам Вау. абсолютно всичко. В момента съм ги изключил, защото все пак това е малко по-секретно. Да, разбирам. Тук е моят компютър, където наемам служителите и там отзаде. Да. Тук има някои работи, които съм закачал за какво мога да направя след време. От тук си вземаме оръжия, вземаме си тизъри, палки, джаджи и всем подобни. Разбирам. Да. Виждам и двама господа, които са доста... Да, точно, от Така, тях си те- вземаме Да, те и артилерията. охраняват мястото, така като По принцип гледам. да. С Да. планшетки са екипирани момчета, ако случайно някой нахуи, да може да реагират бързо. И така. Да, ти Добре, съм. вау. Сега освен да видите какво е да се на патрул с патрука. Ако искате може да Ами помогна. да, с удоволствие. И така, намирам се пред районното полицейско управление с шефа на Асан, където заедно с него ще тръгнем на ежедневен полицейски патрул. Целта е да видим от първа ръка как изглежда работата на нашите униформени от първото повикване до завършване на дежурство. Ще бъдем в патрулката, ще наблюдаваме взаимодействието с гражданите и ще зададем въпроси, които ви интересуват. Сега тръгваме на патрул. Сега ще ви покажем, както каза Данчо. Ще покажем какво е да си полицай. Нашата ежедневна смяна, която всеки ден се случва. Нашият патрул. Цяло е репилото. Много хубаво репило, общателно добре го изградиха. Да, много красиво между другото, наистина. Мгм. Въпрос, как се планира маршрута на патрулите, случайно или възоснова на данни за престъпността? Ами, аз съм наредил така на моите служители. Ние си имаме едни GPS-и, където се следят абсолютно всеки един полицай, къде отива. Добре. Да, на GPS-а, както виждате, има лаптоп у вас, не предполагам. А не, на тази патрулка няма, не съм сложил. По принцип в патрулките, които патрулирам аз и колегите, имат лаптоп, където се вижда GPS-а на колегите и самата карта на нашия град Луцифер. Добре. Да, и аз съм наредил така на моите служители, няма райони, където да движат. Казал съм им, когато видят, че има колега на GPS-а до тях, да се разпръсват, за да може, когато някой колега викне за спешно нужда от подкрепление, да може поне един екип да бъде наблизко. Демек да Добре. има полицай във всяка една част на града. Чудесно. Колко повиквания обработвате средно на смяна и кои от тях са най-често срещаните? Предвид повиквания, демек, че като сигнали или? Ами да, като сигнали. Кои са най-често сигналите? Каква дейност, каква нелегална дейност се извършва, примерно? Кое е най-често, което се среща? Днеска случай един много странен случай. Една баба ми звънна на личния телефон и ми каза, че до плажа се продават наркотици. О, Сигнала за наркотици е доста чест. Явно, така да се каже, групировките събират средства за наркотици. да. Разбирам. Заловявали сме и такива наркопасиори. За мен наркотици са горе-долу най-лоши нещо в нашия свят, така да се каже. Да, Наркотика така е е. най-гнусната отрова на света. Така е. Въпрос, дали сте се сблъсквали с агресия или заплахи по време на дежурство и това ми беше и въпроса, как реагирате? Абсолютно всеки път, всеки е случва това нещо. Мгм. Винаги има стресови ситуации. Ние Да. реагираме по спокойната процедура. Пробваме се Чудесно. първо да ги успокоим, да кажем, че това нещо не е правилно, защото все пак ние не сме някакви банкови обирджи да почнем да ги заплашим, ще бъдеш арестуван, ще бъдеш такова.
Първо се Да. пробваме да му обясним нормално, ако не стане с добро, става с лошо, както знаете. Абсолютно да, искам да предам А, едно съобщение към гражданите на Луцифер. М, Да ви кажа само едно. Значи, както каза Данчо, има някои хора, които, така да се каже, не уважават полицаите, мислят, че са лоши хора. Не, ние не сме лоши хора. Ние се стремим да намалим престъпността, стремим се да направим нашият град Луцифер по-добър. И така ще го кажа. Ако случайно сте арестуван, това не е защото аз така съм преценил. Това е защото сте извършили престъпление и нарушавате градският мир, така да го кажа. И също, най-важно съобщение. Надявам се, след този репортаж, да имате съвсем друго виждане над полицията. Ние не сме, защото съм чул много, така да се каже, провинения върху нас, че ние сме лоши хора, че правим така, че някой да го тряскаме глобите и да го вкараме в затвора. Не, не е така. Както казах и по-рано, вие сте нарушили закона, дебик ще се понесете последствията, нали така? И да, другото най-важно, уважавайте близките си. Уважавайте полицията. Надявам се да я уважавате този репортаж, както казах. И да, надяваме се да сте научили нещо ново за нас и нашата полиция. Бъдете здрави и се обичайте. и така, драги зрители, това беше. Благодарим на шефа на РПУ и целият екип за доверието и достъпът. Репортажът беше от мен, Йордан Георгиев и мой оператор Кардио. За нас беше важно да покажем че полицията не е само закон, тя е и част от нашата общност. Така, а, аз съм Йордан Георгиев от Централната медия в града ни. Благодарим ви и ви желаем лека вечер.